То, аре. Да дам оранжеви. Защо правим някакъв ритуал върху камерата? Никъде, ще я вземе. Да се връщам, искам да се връщам. Връщам се. Да се върнем ли? Аз напатил. Чакай. Къде е? Едно, снимам. Аз съм гей. Значи, дами и господа, в момента ще направя едно скачане с по глава. Абалхала! Къде ме е фенерчето, е? Някой? Ехо. Май сме сами. Never mind, Гошо е жив. Къде са другите? Идва и тука, сам денката умра. Какво става? Намерихме се! Айде да си ходим. Това се опитам, когато съм видел. И бачо, да гледа. Аз просто седях в корава и гледам. Гошо трябва да направим малко. За пред чипа. Дойде хора. Си ходим, имаме един мъртъв. Там, няма да се връщаме. Мазна. Да сигма. Страп, как ма хвана, бе? Оня с... Дай му, дай! Аз само като гледам ми фризва играта. И на вас ли фризне? Жил, как ти заставя да снима интро само за себе? Всички в едно ново видео, в това видео е много мазно. Да. Значи, дами и господа, в момента ще направя едно скачане с по глава. Абалхала! Скачам! Къде ме е фенер? Вау! И какво става, хора? Гледайте как се гърчим тук на стола, това е моят офис. Днеска пием едно мръсно кафе от този мръсен пъкъл, който сме се напитали. И това е, струва ми за 5 милиона евро, този чин струва повече от майките ви, така. Това беше. Букук, майките ще! Не, това е тръпка. Не ме хвана, да тя е гадно. Защо са трича? Айде. Какво трябва да направя? Умираш. Имаме двама мъртви. Не знам къде е Гошо, ама денката. Не върнем, Гошо е жив. Аз Идва просто... и тука. И здравейте хора. Аутро! Си ходим, имаме един мъртъв. Там, няма да се връщаме. И... да сигма. Как ма хвана, бе? Кой трябва е? Оня с... Good morning, good time. Айде спече, бе. Абе, лега ти я светя. Много ми се скуча, кара, бе. Ама аз съм енергичен. Нехо ме пипа, не! Пак е ли добре? Катрокета ме пипаше по дупе. Искам съм на твое място. Елате да заснемем тук интервю. 3, 2, 1. И добре, всички с днешната емисия от нашите новини. Тук е нашия колега, който оня ден беше в една изоставена фабрика. Кани на посещение и ние да ходим там. Къде да отидем там, включвам колегите. Момчета сряхме от високо. Коктейл. Хора, това е моя меч. Значи... Сенбон Закра, Банкай. Казвам ти сега тук пак ще ме отмъня гадния трап, дето му хвана преди. Гости да... Чакай, къде е? След ще трябва да се върнем да му снимаме трупа. Труп. Къде си? Къде си схвана? Трупче, тук ли си? Трупче, жив ли си? Колеги, Да, мислихме си, че си труп. видях някакво Той дидже, е къде ме бил преследваше. Кой Видях те някакво преследва? дидже, къде ме преследваше, някакво дебела глава, кръгла, по-голема на топките ми. Едно джуджек лечево. Трябва да За И ми на... стрелят ни. Скачаме долу. Габо. Ало. Габо. Айде си ходим. Колко? Ще има една майка. Къде е Габо? Не знам. Букук. Здравей, приятел!
Арица е тук, ще ти засила. Ова, не ми бил. Еми, край. Това беше. Рода, бати! Бегай, бати, бегай! Косте! Снимай, бачо! Ами нямам материя. На къде е изхода? Ай, туфлек, махай се. Да, изход. Ама няма кислород. Спиди. Спиди, високо. Ай, всеки взимам по една компютър. Не, трябва, ако някой умре, тогава да му гръмне върху тялото. Майкъл, don't leave me. Но ти ми майка. Горе, горе. Пута майка! Някой ротира ще го снимам, някой ротира. Конфети! Честита нова година! Честита нова година, умира! Стигай! Не се научи Как го сваляш? Как го сваляш? Хвърляш нещо. Помощ да умирам! Аре, давайте. Речи го той нещо. Рибкейдж, чош. Ай, бегай! Айде. Не знаеш ли Това са. Майко. Боже Господи, Бог да пази Господи. Имаше турец и някакъв блендер или някакъв Да. миксер от блендер. Миксера вагониш, човек. О, трудно! Горги! Контент, голяма си има за контент. Нека си утре. Да, така нарит нашия друг. Only one ring, only content work. Няма камера вече. Остана! Стана, бе. Не, пусни. Захапана! Не знам какво държа. Къде е камерата? Мисля, че не Камера. държиш това, където не Гошо трябва. държи камерата. Гошо държи камерата? камерата. Гошо я държи. Аре, абе, махни целта. Пак е стъклата. Не вземай. Айде. И какво става, хора, не искаш? Денката умря на Те не знае, стълбите. че съм гей. Те не знае, че съм гей. Той снима как ме снима. Ти видя ли? Валхала! На той ли? Конфети! Честита нова година! Не се научи. Как го сваляш? Как го сваляш? Хвърляй. Хвърля го за микрофонта. Речи го той нещо. Колко... Ей, Ето, ще му еба майка. Бягай. Връщаме се. Топа! Хвърлям. Къде? Бягай. О-о. Аз имам. О-о. Ти си тъп нещо. Ние сме паркуристи. Идва нещо. Бягай ти. Майко му. Боже Господи, Бог да пази Господ. Искам да благодаря Какво? на Господ, че съм отличен в момента. Манда. Да, така нарит нашия друг. Only one ring, only content. Не. Айде. Не, така. Дай, пускай камерата вътре. Я ще вляза. Дай. Чакай, искам да се хваля сандвича. Ням, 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 ням.